Здравейте, семейство! Надявам се, че сте добре. Надявам се, че сте във форма, защото днес се намираме на Chicken Road. Много съм развълнуван. Това е наистина любимата ми игра в момента. Така че днес ще говорим за печеливша стратегия. Ще говорим за стратегия, която ми позволи да спечеля много пари вчера. Бях седнал с жена ми и спечелихме повече от 800 евро. Така че наистина бях много щастлив. И така, преди да говоря за това, казвам ви веднага. Под видеото има връзка. Това е защитен линк, където ви препоръчвам сайт за игра на Chicken Road. Можех да изтегля печалбите си, жена ми можеше да изтегли печалбите си и имам други приятели, които също успяха да изтеглят печалбите си. Така че, наистина, ако търсите място, отидете, пробвайте и се забавлявайте. Сега ще ви покажа моята стратегия. Как се играе Chicken Road? Много е просто. Моята стратегия е да не бъда прекалено алчен. Ето, току-що ви я показах. Не трябва да отивате отвъд четвъртото поле и да действате според интуицията си. И ако загубите в даден момент, трябва да удвоите залога си. Окей, за да се възстановите. Защото ако сте загубили, вероятностите да спечелите в следващия рунд са много по-високи. Това е нормално. Така че, Така че, ние удвояваме залога. Тук не трябва да се страхувате. И точно за това ние сме в труден момент, защото току-що загубихме пари. Окей, нека го направим отново. И точно в трудни моменти трябва да знаете как да останете спокоен, да останете уравновесен, да останете търпелив. Бим, понасям го. Така че сега, хоп, играя. Така че, наистина, това, което не искаме е да бъдем печено пиле. Печеното пиле е чудесно за семейни вечери, но днес не искаме да бъдем малко печено пиле. Имаме малко пиле, което е твърде сладко, с език, който виси. Така че, надявам се тази стратегия да бъде печеливша за вас. Сега, тъй като сме в среден режим, няма да бъдем прекалено алчни. Добре? Сега го скриваме. Така е добре. И се връщаме в лесен режим. И най-вече ви казвам, не играйте в режим труден или хардкор. Защо? Защото тогава ще ми кажете, че множителите са много по-високи. Потенциалът за печалба изглежда много по-висок, но шансовете да изгорите и да станете печено пиле са много по-високи. Вижте, ще ви покажа, но наистина, не правете това у дома. Ще играя с малка сума пари, само за да ви покажа колко е трудно. Това е, разбрахте. Играем на лесен режим, забавляваме се, печелим. Ой. Понякога се случва дори на лесен режим, виждате? Давай, осребри. На това ще те оставя. Трябва само да изпробваш тази стратегия. И ти напомням, че под видеото съм ти оставил връзка за безопасна игра на Chicken Road. Така че, отиди, извинявай, наслаждавай се и осребри колкото можеш повече пари. И не се колебай да ми кажеш в коментарите колко си осребрил. На това, хубав ден на теб!